връз. Агростат представлява техни престъпни дейности, които са били документирани. Тези хора, като вземат съответните министерски постове, съответните ръководни длъжности в съдебната власт, прокуратури и съд, стават контролирани от хората, които управляват неформално тази институция. И какво се получава? Държавата е приватизирана. Държавата не е на гражданите. Имаме подмяна на вота. Днес резултатите са на лице. Тази служба беше галеник на всички правителства. Защото чрез нея управляваха и политическото тяло, и така наречения едър капитал. Но резултата за гражданите е висока цена заради нашето лицемерие, заради нашата така тишина, която пазихме последните 30 години, защото всеки го е страх да не го налазят службите. Защото преходът беше криминален. Всеки малко или много е пипнал някъде. Е от това се възползват боклуците, които предаваха националния интерес, които разрушиха държавата и които обезкървиха нацията. Ева по-близо, какво ме гледаш така? Ева да слушаш по-близо, бе! Чувам, чувам, похоравай се! Лека гледа! Ева си по-близо, бе, господине, да чуете какво ви говориме! Ние сега чакаме, нали, полицията да ни окаже съдействие, за да влезем! И тук да посочат, тъй като опитаха журналисти, какво искаме! Ето е полицията там! Еми искаме да се разкрие цялата информация! За всички онези, които се изредиха в управлението, която информация е тук, която информация се събира незаконно. Защото резултатът от специално разузнавателно средство трябва да бъде унищожено, ако не се изготви веществено доказателно средство. Тоест, в един наказателен процес, веществените доказателствени средства служат да се поддържа обвинението. За да вкара в затвора кой? Бойко Борисов, Делян Пеевски, главният прокурор Иван Гешев. Да, и като говорим за овладяната държава, благодарение на тази институция ДАНС и не само, и на Министерство на вътрешните работи, хора, мутри, които бяха рожба на мутри груп, като Делян Пеевски, толкова не едряха, че стигнаха върха на държавната пирамида. До преди няколко дни Делян Пеевски беше собственик на Република България. А ние бяхме статисти. Делян Пеевски назначаваше министри, назначи и престъпника, корумпираното магистратче Иван Гешев, на главен прокурор. Това държава ли е? Не е държава. Национални предатели. Аз съчувствам на средовите служители, които тук бъхтат и трябва да търпят престъпната политика на онези, които заемат ръководни длъжности в тази институция. Българоубийци! Всички директори, като започнем от председателя, човека на Бойко, той няма капацитета да е председател. Той е само едно прослужно момчето. Но по-важен е зам председателя Недялко Недялков, човека на Пеевски в ДАНС. Пеевски държеше тази служба и продължава да държи. За лична употреба. Държавната агенция за национална сигурност за лична употреба. А знаете ли какво е национална сигурност? Съгласно член 2 от Закона за управление и функциониране на системата за защита национална сигурност. Национална сигурност е такова състояние на обществото и държавата, при което е защитена териториалната цялост, суверенитета, нормалното функциониране на държавните органи и гарантирани са основните права и свободи на гражданите. А знаете ли каква е целта? Да се запази и увеличи благосъстоянието на нацията. А какво ставаше 30 години? Увеличи се благосъстоянието на една малка част от българското население. Хунта! Хиляди хиени! Това са 15 000 човека, които прибраха 200 милиарда.
Резултата от този грабеж, знаете ли какъв е? 2 милиона и половина българи в активна трудова възраст са навън, прокудени. Здравеопазването е превърнато битак. Ако нямаш пари, си мъртъв. Икономиката е парцелирана. Картел има навсякъде. Картел има при властта, картел има при тока, водата, телефоните. Олиото, както каза онзи хитрец Илчовски, пак свързан с тази служба. Навсякъде. Ние права нямаме. 30 години бяхме статисти, защото се затваряхме очите пред такива покуци, които управляваха е такава институция като ТАНС. Прокуратура, съд, Народно събрание. Затова днес тук искаме да влезем ние вътре, гражданите, не поредния мухлио, контролиран чрез компромати от тук. Да се извади цялата информация и да започнат наказателните преследвания. Подмяна не искаме! Искаме задържане, съд, затвори курси и конфискация за всеки един, който пипа и ограби българския народ. В противен случай ще ни продължат да ни мачкат по най-грубия начин, без да се съобразят нито с нашата воля, нито с нашите права и свободи, нито с това, че ние сме смачкани в собствената си родина. Аз се чувствам свободен гражданин. Тук всички около мен са свободни граждани. Свободният гражданин не е господар. Не главният прокурор, не председател на ДАНС, не премиера, не съдиите, не кметовете. Гражданин е господар. Ние сме суверена. Ние казваме как да се развива нашия живот. Затова днес казваме, искаме това мъркобесие, което се поддържа с тази умерта, генерирана от компроматите тук вътре в сградата, да приключи. Искаме да разберем кой ни украде. Кой? Искаме този да понесе наказателната отговорност. И искаме да продължим напред. Напред към едно по-светло бъдеще за всички. За всеки български гражданин. Не за онзи, който се отърка около властта. И всеки, който спъва този процес. Трябва да се срамува. Трябва да се срамува. Освен, че престъпник има си наказателна отговорност. Ако има грам, морал, трябва да изпитва срам пред целия български народ. Срам. И вярвам, че новия вице-премиер Бойко Рашков, във връзка с това, което сутринта му изпратихме, ще вземе отношение. В противен случай отива в ямата. Едат тези покуци, които управляват тук тази институция, прокуратурата, съда, правителството и всичко това, което ние мислиме, че сме избрали да служи на обществен интерес. А то служи на онези мръсници, които прибраха милиардите. Служи на мръсните пари. Така, ако може да седне, не знам дали този Митко, преводача е тук, председател да седне, за да отвори вратата, за да влизаме. Зам председател на Недялко, Недялко. Елате, господине, елате, вие сте представител сигурно на комендатурата. Елате! Заповядайте тук при нас, при гражданите, да ви кажем какви са ни исканията. Добре, може ли да се представите първо и да извикате онзи, който в момента управлява тази институция? Дори да е подаместване, зам председател. Извикайте господин Недялко, Недялко тук при протестиращите. И ще възпия. Вижте, вице-премиера каза, че тук се унищожават материали. Това е престъпление. Когато има престъпление, както гражданите, така органите на МВР трябва да влязат и да спрат унищожаването на доказателство за един бъдещ наказателен процес. Затова извикайте вашия ръководител, за да говорим с него, за да може да влезем вътре. Ripsiu, ne-am dat! Să ne-am făcut sinele! Hai de mată cu tine!
Да, аз тук имам мен и ще призова вице-премьер и министър на вътрешните работи Бойко Рашков да дойде тук, за да се отвори тази врата и да влизаме вътре. Хората чакат да видят този смачка, който при бъдещето на техните децата живеят в България. Не искаме повече лицемерие! Не искаме повече да бъдем с преклонени глави пред мафиоти! Искаме цялата истина! Искаме един справедлив съд за онези, които убиха България! И няма да чакаме нито секунда! Няма да чакаме нито секунда! Затова дойде на ръководителя тук при гражданите! И Бойко Рашков, вътрешният министър, да вземе неговите разследващи полицаи! Чакаме го тук! Сега или никога! Той работи за нас, ние... Ей! Ние държавата убихме, погубихме държавата! С нашото преведена глава, е така преведена глава! За какво? Та ние сме гражданите! Ние сме господарите! Приключи онова на мръсниците, които лъжат! От тук на сетне ще има мачкане от страна на народа, суверена! Няма да се затворим очите 10 милиарда годишно! Няма да се затворим очите при онова здравеопазване, където убиват ни вътре! При онази икономика, където с онези картели споразумения за ниски заплати ни държат мизерно съществуване, за да надигаме глава. Защото когато нямаш пари, не надигаш глава. Дигай Апеевски, Кирил Домощиев, Васил Прошков, Черепа. Дигат и онези, които служат на Ахмет Емир Доган. А ние траеме! Няма вече да траеме! Ето го този господин! Въпреки, че тази институция е подчинена на народа, не иска да обърне внимание. А знаете ли какво се прави в такива случаи? Трябва да се отвори това нещо. Това нещо трябва да се отвори. Когато има престъпление, трябва да се влезе вътре. За да узаконят престъпната къща на Бойко Борисов. Информирам, че това не е претенция само на Росен Миленов. Зад гърба на Росен седят над 50 неправителствени организации, които не са финансирани от Сорос. Зад гърба на Росен седи Академия за наука, образование и култура. Зад него най-вече стои сбор движението с представители в 28 области. Ние сме зад Росен. И ако тази институция мисли, че е почтенна, ще отвори вратите, в противен случай, не отварянето на вратите се приема като вина. Какво криете, бе? Какво криете, бе? Само това се занимавате, нищо. Горди българи, скъпи приятели, ние, какво да ви кажа, след 11 месеца протести и тук дойдохме. Края на краищата се оказва, че има нещо, което не се е случвало, може би и действително е прецедент за целия свят. Представители на народа, граждани да бъдат пред институция, която би следвало да представлява интересът именно на националната сигурност да го защитава. Повече от известно е от много време насам, че тази структура тук, аз се чудя кога ще проговори най-накрая нейният първи председател, основателят и Петко Сертов, защото и за това вече наближава време. Онова, което представлява тази структура, отдавна не е да се пази националната сигурност и всички неща, които са произнасени в публичното пространство и от политически персонажи. Кой от нас не знае, че е вярно? Дори да не можем ние да го докажем, те вътре могат да го докажат. И това е, че всъщност тази служба обезпечава и гарантира мафията и политико-олигархичните кръгове в тази страна. Без значение ще са свързани ли с сараите, ще са свързани ли с банки, ще е свързано ли с някое друго място. Безспорно, от тук е мястото, от което това, в което прилича нашата страна, все по-малко и по-малко оставащо население и наши сънародници тук, е благодарение на вас. И тези, които ме гледате с маски, без маски, вие го знаете прекрасно това нещо. Може би разчитате само на наредби, но добре ви е известно и друго.
че ДАНС служи и за едни такива канали, не знае дали случайно на тези бариери пише ДЕА или не, но нека каналите да бъдат запушени поне веднъж и за наркотици, и за трафик на хора, и за проституция, защото българското общество се превръща едва ли не в бонището на Европейския съюз и тук може всичко да се случва въпреки нас. Убеден съм, че и вие имате някакви сърца, имате близки и ви се ще това тук да рухне. Направете го, дори ние да не знаем как, направете така, че това да рухне. Защото това не е онова, което гарантира едно наше общо бъдеще, което да може да бъде в полза на благосъстоянието на всеки един от нас. За съжаление, Държавната агенция за национална сигурност и сега, преди да бъде назначено служебно правителство от президента, реши, че може да предаде националната сигурност, защото трябва да бъде гарантиран интереса на Бойко Методиев Борисов по причина, че същия този човек не желае никога да слиза от власт. Така както Държавна сигурност крепеше властта на Тодор Живков, така сега тук се крепи властта на този, който му е масажирал ушите. И тук знаят и за други хора, не само за Бойко Борисов, и за цялата кохорта негови приближени. Без значение ще се наричат ли Шиши, Маджо, Паша, Таки и какво ли още не. Всички тези имена на всички тук са неизвестни и сме ги чували. Но кога най-накрая тези хора ще отговарят, дори и да нямат вина, на съдебната скамейка? Кога ще видим един съдия, който ще може да гарантира, че живее в едно справедливо общество? Докато съдиите, дали законно или незаконно, защото всеки един съдия може от някъде да се подписва поради зависимости за подслушвания, дали прокурори, дали политици, докато са в зависимости поради техническите възможности, с които разполагат и ДАНС, но и частни структури, които са допуснати от същата тази ДАНС, ние национална сигурност нямаме. Те прекрасно знаят, че благодарение на това, което представлява страната ни днес, всъщност не можем изобщо да говорим за европейска сигурност. Ние знаем какво излизаше от доклади на конгресмени и на сенатори в щатите, доклада за Държавния департамент, та включително и последния доклад за религиозните свободи в страната, защото от тук кадруват и за тези, които като мен са облечени, не от някъде друга. Всеки един, колкото е с повече зависимости, колкото е по-навътрен, както те го казват, и особено колкото повече е крал и има повече папки и дела на трупчета в някои от тези структури, тук или в прокуратурата, толкова повече го виждате на високо поставени в държавата и във всички сфери, които държавата контролира, защото всичко у нас е държавата. Няма частен бизнес, няма нищо друго, няма чужди инвестиции. Всичко, което представлява българската държава, тук стои. А как пускате хора с маска, без да ги познавате? Ние не сме с маски, пък нас не ни пускат. Ние са законни нарушители, това са. Изпълняват заповеди под закон. Значи гледам, че има още тук от представители на медиите. Чакаме до 20 минути да пристигне министъра на вътрешните работи Бойко Рашков. В противен случай ще блокираме булеварда и се очакват още хора да дойдат. Много ви моля. Чакаме вице-премиера и министъра на вътрешните работи Бойко Рашков да дойде тук, за да окаже съдействие. В тази престъпна организация трябва да се влезе. Ама нека и неговите служители от среща да му предадат. 2017 година бях много ви моля проверен. Другата беше Екатерина. Тук ми казаха, че и шефа на Столична дирекция на вътрешните работи е тук. Той също може да заповяда. Вярвам вече, че е на наша страна. Не е на страната на хунтата, защото миналото лято беше на тяхната страна на Пушай. Сам шеф. А, не ли? А, Антон Тодоров ли е това? Аз мислих, че Антон Златанов. Не да се обадят на начало. Не да се обадят на начало. Еми, не те ще го уведомят. Президента беше на 16 юри в отрядовете ни врана! Предупреждаваме и заявяваме и виждаме, че господин Рашков много добре знае от медиите, че ние сме тук. Ние организира Росен. Протест за влизане.
Оставаме, предупреждаваме половин час. Той ако не дойде, значи играе цирк. И тогава ще искаме и неговата оставка. Сега цирк. Не вижда ли той? Ние виждаме, че България съществува двувластие. Те си командват някъде си другите телевизии са на стената, другите ДАНС, МАНС, МОМП и всичко са в техния ръце, двувластие. Повече няма да търпим този цирк. Оставка ще искаме на този министър, ако не дойде. А сега чакаме онези партии на протеста. Защо ги няма партиите на протеста? От какво се страхуват да дойдат тук при ДАНС? Партиите на протеста от какво се страхуват? Да не се окаже, че новите против за справедливост имат дела тук. В които дела преди 10 години са им отделили материалите, защото ги чакала бляскава политическа кариера. Къде са Христо Иванов? Къде е Мая Манолова? Къде са хората на Слави? Тук трябва да се днес. Иначе имаме подмяна. Кой се страхува от нас? Значи е зависим. Искам много ясно да го чуете. Който се страхува от нас, значи е зависим, а що ме зависим? Значи е участвал в грабежа. Значи пионка на някакви политико-олигархични планове. Е, няма да стане! Няма да стане! Този път няма да има подмяна. Някой си прави грешни сметки. Подмяна няма да има. И това трябва да го чуе президента Румен Радев. Независимо, че към момента има изключително голяма електорална подкрепа. А знаеме всеки кой на кого служи. Затова чакаме Бойко Рашков. Медиите нека предадат. Починените му ги естрех да предадат. Бойко Рашков го чакаме тук. И вярвам, че той не се притеснява, че някога бил оперативно лице, оперативно интересно лице на ДАНС. Аз вярвам в неговия професионализъм и в неговата така смелост да громи престъпността, включително и тази ДАНС. Почнено да. Значи сега трябва да го докаже. Бойко Рашков, ако не го е страх от ДАНС, трябва да е тук. Не направят нищо по цял ден. Нищо не правят. Освен това, разбрала и президента, че има протест. Затова да се обади на Рашков и да дойде. Противен случай ще дължим сметки на президента. Ние не сме маймуни да ни разиграват тука. Раво, стига! Стига цирка! Ето един пример. Министър на финансите. Какъв министър е Буков? Каза ми 10-20 милиона от ДАНС липсват, от банката липсват за развитие, ами те не звъртаеми. Ти за какво си ме? Знаеш ли мята фирмите на колата му, на мерседеса му, ти ги конфискуваш. Ако той не направи това, оставка и затвори на тези министри. Това са кукли на ключи, запълнете ми думата. Ира, ако не дойде Рашков, значи държи сметка и на президента. Стига тези натовски, бутлуци, масони. Революция е революция на сърце. Ние разчитаме на своята си народа, а не на тези лъжливи уж опозиционно правителство. Това правителство циркове. Уважавам го, защото 30 години е будната гражданска съвест. Да, на нас ни се смеят, че сме били маргинали. На нас ни казват, че сме били платени. Ама ние сме на улицата! 500 дни на улицата! И ние сме излезли не заради друго, а защото искаме тази държава да е наша! Тази власт да служи на българския народ! Искаме просто да живеем! Искаме да живеем! Но при правила! Не такива, които ги налага полезната мудра! Защото в България държавната власт, всеки един от вас знае, че не е на българския народ, само формално по конституция. Иначе е на онези големите крати, големите мошеници, онези пайгайоти, които не се спират пред нищо, да тъпкат житейския път на всеки един от нас. Докато ние се трудим и пъхтаме, те ни крадат, те ни мачкат и те ни мразят, бе хора, мразят ни. Прокуратурата е виновна. Прокуратурата всички. Не всяка крачка. Не хоречат смърт тези.
Всъщност единствените, които ни подкрепят за изваждане на цялата информация, са ГЕРБ. Защото излезнаха в брифинг, който по всички национални телевизии беше прекъсната програмата, за да излъчат една закана от ГЕРБ, като ще се отваря информацията, да се отваря всичката. Ние сме за всичката информация, а това, което те предлагат, всъщност е заплаха. Внимавайте какво правите, че всички ще се станете ясни. Аз така, и сега да кажа, кой последните 10 години ходи да пипа дебелите бутове на Бойко Борисов в кабинета му, в къщата му, в резиденцията. Борисов прие всички онези, които днеска ги свалят. Всички ходиха там да муфтат. Знаете ли какво е муфтане? Да искат постове, да искат обществени поръчки, да искат концесии, да искат проекти с евросредства, да искат пари от Българската банка за развитие. Да. Е за това никой не смее да пипне Бойко Борисов нутрата. Защото онези, които днес са борци за справедливост, ходиха да лижат при Бойко Методия Борисов. За това той седи и ни се смее. Онзи клуб от банка 10 години беше на върха на държавната пирамида. Нищо не направи. Сега седи и ни се смее. Той ни краде, мачка ни, убийца ни и продължава да ни се смее. Какво е това, бе, хора? За какво плаче България? За бунт плаче! За бунт и възмездие! И хората ме питат защо се нерва на протест, като изляза. Е, как няма да се нервиш, бе? И аз имам фирма. Тези, които съм работил в службите. Тази служба тук получих язвената нестопръсника. Тук са най-големите лицемери. Тук. Но тази служба ще се отиде. Ще останат само тези честните, които действително сработят за националната сигурност, а не за националното предателство. И затова мен и прави ми каза. Борисов отново се смее на цяла България. Защото иска да излезе цялата информация. А цялата информация означава, че целият политически и икономически лид отиде в затвора. Е, затова се ядосам, като излезнали е тук на площада, на улицата. Защото сме прецакани. Прецакани сме много яко. И ни лъжат и пак ни въртат на малките пръсти. Просто не знам какво да кажа. Но тук не трябваше да е цяла София. И да приключи нещо за 5 часа. Да се извади всичко, да се види през сърлица и да се арестуват по часове всички бутуци. Айде на улицата. Уважаеми родолюбци, скъпи българи, благодаря ви, че си тук, но да можем да си върнем държавата, но да я върнем по добрия начин, в съответствие с над 30 000 годишните традиции.
на хармония, култура на едно общество, което е пленявало с хармонията, която изгражда и е присъединявало от другите племена. Тук съм от името на академичните среди. Обществена академия за наука, образование и култура, която подкрепи протеста над 150 дни. След това не сме го подкрепили. Нямаше време. Тук съм, за да кажа, че сбор движението, което има регионални структури в всички области, подкрепя инициативата на Росен Миленов. И че тук, в тази сграда, е това, което може да постави началото на една нова, чиста и свята република. Ресен и стебе си! Подкрепяйте ни! Абе, тази сълба данс работи! Някой работи ли тук въобще в тази сграда? Вие сте ли тези служители? Слуги наш! Слуги наш! Абе, нали са много силни тези слуги на мутрите? Защо ги няма днеска тук? Защо няма никой при гражданите днес? Крият се! Няма цурят! Ето, чори, да ги чори! Нещо да не ги срам! Роска е да... Е, те са такива. Полицай. Ченгета. Пускаме сега. Само автобус. Абе, никакви компромиси! Аз не съм посадил и съм подигравал никой! Да се връща автобуса! Цяла България изгоря! Иди на автобуса! Значи имаше време да я пусиш, ще изчака 5 минути! Няма да мине автобуса! Няма да мине! Правилно, правилно. Къде ще ги пускаме? Дай тук за две столе. Или лейката ни. политици и всички алчни олигарси. Затова сме тук, бе хора.
за да не ви крадат, за да не ви бачкат, за да не ви ограбват от болниците. И ако нямате пари да бъдете изхвърлени на улицата, за да не ви грабят през така наречените картели, знаете какви са и сметките, и за тока, и за водата, и за телефона. Разбрахте, че Олиот има картел. Навсякъде има картел. Затова сме тук, хора. Не сме, защото искаме да правим шоу. Искаме България да бъде на всички, искаме да живееме. Не искаме поредната подмяна. Затова сме тук. Какво повече да ви кажем? Знаете го, обърнете се, виждате навсякъде по търно всичко. Корупция и зависимости. Корупция и зависимости. Това убива. Това убива. Ние трябва да имаме срам пред децата си. Ние трябва да оставим България с едно по-добро бъдеще за техния живот. Затова не подминавайте. Застанете. Нека да бъдем единни срещу тези, които ни грабят и мачкат. Затова сме тук. Нито сме партийци, нито сме политици. Против всички сме. Искаме България да е на всички българи. Утре, когато отидеш да те намачкат в администрацията да вземат парите, когато отидеш в болницата да ти вземат парите, когато минеш по улицата и изчупената прочва да изчупи крака, когато минеш с колата, с пронази, асфалт, която е ограбена с комисионно и падна окачването. Еми това са вашите пари, бе хора! Вашите пари са, бе хора! Вашите пари! Разберете, България може да бъде ваша! Да живеете в нея добре, само ако го поискате. Противен случай, онези, които грабиха, ще продължат да го правят. Те са безкрупулни. Няма кой да ги спре. Единствените, които могат да спрат тази мракобесна система, е българския народ. Не е важно кой и кои сме тук. Важното е, че всички сме заедно. Сме тук, защото повече да ни лъжат. Да ни мамят, да ни ограбват. Аз няма да мръдна от това платно, докато ДАНС не отвери вратите и да влезем и Бойко Рашков с полицаите да ни отварят заедно. Ние сме терористи. Терористите са вътре, защото са държавна институция и тероризира на българите. Да се отварят вратите, няма да мръдем от тук. Остараме! Ако Рашков не дойде, да си пише оставката. Това да е народа и оставка да избира. Държи изпит към България. Сига лъжи, не сме маймуни. Оставки не ме интересуват. Няма да мръдна от тук, докато тази врата не се отвори. Хората от Донецка да влезат вътре. Така сме, защото искаме възмездие. А възмездие означава онзи, който е крал да влезе в затвора. Независимо дали се казва Бойко Борисов, Георги Първанов, Иван Костов, Ахмед Доган и всичко е Юпита, царе и не знам какви други. Искаме възмездие! Искаме наказателен процес срещу тези, които затриха България. Това искаме. Сега или никога? Значи, аз само за малко задръж да блокираме тук, че ме ги дразни. Призоваваме всички наши съграждани, особено тези, които са в столицата, защото, както знаете, няма протестиращи с изключение тези като стъки, мъки, фъки и така нататък, които медиите да ги отразяват. Тези, които гледат на живо, при първата възможност, която имат в рамките на днешния ден, нека да дойдат тук, защото, както знаем, това, което имат право и службите, ама това, което има и право всеки един български граждан, можем да влезне вътре без значение колко е часа. Защото това е и от изключително значение. Някога, може би, решиха да си преместят сградата тук, защото беше хладилен завод, искаха всичко да се охлади и вътре да има едни вечно замразени трупове, които да им изпълняват това, което им е необходимо на всички тях, за да бъдат запазени едни вечни системи на 77 вече години. Това си една стара работа, докарана много отдавна тук. Но няма как в рамките на Европейския съюз
и понеже тук наблиза и американското посолство, няма как да се провежда и Defender 2021, докато ДАНС представлява това, което е. Ще си пуска един негов председател отпуск до 5 септември. Що не си я пусне до 9 септември? Това са едни абсолютно ненормални работи. Най-нормалното нещо, което всеки един българин трябва да осъзнае, ама всеки един българин, че няма да има никаква промяна, без значение не дали ще има едни парламентарни избори, второ парламентарни избори, трети парламентарни избори тази година, дали ще правим ПСЩП 45 години стигат или 45 парламента стигат, докато всичко представлява по този начин. Защото нито един от парламента не звъни да ги командва тези облеченията от тази страна или облечените по друг начин от тази страна. И понеже 11 месеца и аз правя нещо нетипично за духовник да обикаля улицата и да протестира, но такава е обстановката и такова е времето. То наистина е разделно и трябва да се разделим на нормални, на ненормални, на такива, които могат докато крадат да си затварят очите и други, които да не изобщо да не се и замислят, не само тези, които крадат си затварят очите, ами те и докато крадат. Давате ли си сметка, че не ни смятат за хора? Който и от нас да умира, на никой не му препва, ама изобщо. И ако някой иска действителна промяна, да не разчита на 11 юли, ама изобщо, ще е като на 4 април. Единствената разлика е, надявам се, че тези, които стоят тук и сега, нас пазят, така ще обезпечат секциите в ромските махали, да няма влияние. Но корпоративният вод пак от тук ще бъде разпределен, от тази сграда, не от някоя друга. Време чакаме цяла София, но най-вече чакаме политиците на промяната. Ако политиците на промяната ги няма тук, значи не са на промяната. Значи те са част от омертата. Чакаме политиците на промяната. Всичко започва от вас. Тук са компроматите за всеки един. Ако ги няма тази вечер тук, политиците на промяната с техните поддръжници, значи имаме поредната подмяна. Няма да спрем! Да, зависими са! Те са зависими! Затова отново призовавам! Чакаме тук политиците на промяната! Няма ли ти? Значи са фалшива промяна! Поредната подмяна! Онези, които служат на мръсните пари! Затова сме тук и няма да мръднем! И Бойко Рашков трябва да дойде той! Да, дигнал високо летвата, казваме, че трябва да се осветли всичко. Еми нека да осветлим и да видим кой краде. Кой прави онези криминални коалиции? Кой предава национален интерес в посолствата? Нека да го осветлим. И вече може да започнем на чисто. Вече може да вървим към един наказателен процес. Срещу онези всички, които се изредиха в управлението и които по най-безкрупулен начин крадяха богата на държавата, т.е. нашите блага. И един много прост въпрос. Господин президент на републиката, какво става с указа за освобождаване на този председател на ДАНС? Какво става с указа за освобождаване от длъжност? Даже би трябвало да и дисциплинарно уволнен с изискване поне на административни мерки, ако не наказателни, и на директора на ДАНС, на ДАР, прощавайте. И тези двамата, ако другия на дато днес се е върнал на работа в МВР, тези двамата до кога ще бъдат във функция, дори и да са в неплатен отпуск? Най-нормалното нещо в рамките на днешния ден, след като не беше свършено в миналата седмица, след всичко, което изтече за подслушвания на опозиционни политически персонажи, най-нормалното днес в рамките на работното време да има указ за освобождаване и елате и си направете проверка на всичко тук и го оповестете, защото иначе няма как да си имаме доверие. Съвсем естествено това. И понеже аз подвиждам господа, които не съм ги виждал 11 месеца на протеста и се радвам да ви кажа, вие сте достатъчно здрави, няма нищо страшно на пътната. Протестирали сме 11 месеца, а вие по-що издържите на напор от нас. Повтаряме, че се обръщаме към президента. Дале клетва да служи на България и на българския народ, а не на Европейския съюз. Затова да хване самолета и да дойде тук при нас, при народа. Протея случай, че искаме и неговата оставка. Той не е Господ, както каже Гершев, аз съм Господ. Е, не е Господ. Да запомни,
Оставка я! Изчакаме самолета и битва за два часа. Чакаме тук. Мафията затвориха ме! Ето това са тук! Искаме мафията, онези политичета, олигарщита, мутри. Искаме ги в затвора! Единственото, което ме притеснява е това, че чакайки промяната да стане от само себе си, тя няма да се случи. Тихичко по аглите да роптаме и безмислено. Колко хора има по държавни, частни, психиатрични клиники, които ги избиват буквално, по прекови да не говориме. Колко деца има по домовете, интересува ли ви? Колко близки умряха по стълбите? И това не ви интересува. Колко деца ход нощно време по улиците живее, точно на Лъв мост живее. Искам да ви казвам през нощта колко деца има на улицата и както е пред очите на полицията се проституира и пет пари не дава. Колко престъпления всички знаем и всичко си мълчи. До кога днес качих поста, като споделих тази публикация на Росен Петров, над слов широко затворени очи. До кога? Аз не мога да разбера, ще чакаме. Имам чувство, че сме били упоени през тези години. Аз лично така се чувствам. Защото самата аз съм била сляпа за толкова много неща, виждайки ги и оставайки пасивна. Не стойте пасивни, защото това на мен няма да случим. Тая фраза не важи за никой. На всеки всичко може да случи във всеки един момент и тогава ще имате нужда от подкрепа, от държава, но няма да я има, защото днеска, да, пет човека. Това още не е важно, защото ако след едно време въстанията не са се правили от 200 000 милиарди, те са се правили от една купчинка народ. Така че благодарение на тези хора, които са тук, имате това, което имате днеска. И това, което се случва като промяна, се радвате, но никой не си мръдна пръста. 2 септември го помниме всичките, 11-ти също го помня много добре. 2 септември аз лично го помня, защото ми останат белези и по лицето. На 10-ти за всичките момчета и момичета, които бяха битни. На момчето, което се самоуби. Може ли само за момент? Разбира се. Извинявайте, госпожо, че ви прекъсвам, ама разчитаме, нека трактора да дойде. Тук имаме нужда от трактор. Има един трактор, от трактора имаме нужда. Имаме нужда от сериозна техника и ние. Както в ДАНС има такава. Дигитална, ние имаме механична. И аз не мога да се отворя, обаче не знам тези хора тук на площада с какво са по-лоши от тези с униформите, тези с власт, тези, които имат 5 лева повече. Тук е ужасно. В Сицилия един италиански мафиот каза така. Навсякъде по света, във всяка държава си има мафия, а вие си има, мафията си има държава. Това го казва и всички го знаете и го виждате. Ужасно е това, че мълчите. Срамно е това, че мълчите. Не знам кой се мисли за интелигентен при положение, че всичко това, което се случва, сме пасивни. Пасивността убива и не винаги мълчанието е злато. Елате, просто не мълчете. То зле ще става. Не си мислете, че ще се разминат нещата. На 11 май, юни вече, на изборите няма да дойде промяната, ако ние не си я извоюваме. Ще дойде една подмяна, която в момента се гласи и изобщо няма да им мигне окото, защото седите, както каза девойката тук до мен. Цвети, вие седите пасивно и седите и чакате някой да ви реши проблема. Всеки един се оплаква от държавата, в която живее. Всеки един бедства. А когато бъде засегнат, решава, че най-емният начин да се спаси е да напусне границите и с еднопосочен билет. 2 300 000 отпътуваха и не искат да чуят да се върнат тук, докато не се оправи държавата. Няма как да се оправим, докато седим сами на площада.
сами тук на това, на този булевард. Призовавам хората, и които ни подкрепят и във Фейсбук, спрете да ни подкрепяте от Фейсбук. Спрете да ни давате акъл как да го направим по-добре. Защото няма да стане без да имаме гръб зад себе си. Без да има народ. Здравейте, приятели! Много сме силни. Да. Много сме силни. За другото не знам какво да кажа. Това е част от всичките тези 300 и вече много дни. Така бяхме в немалка част от зимните така наречени протести, когато гонихме една основна цел, а именно оставка на Борисов и служебен кабинет на президента Радев. Е, най-после го имаме този кабинет. Но това, което преди малко и Нели от системата ни убива каза, много ни подкрепят. Казват над 70% от българите подкрепят протестите. Приятели, братя българи, протестите са силни и ефективни, когато вие сте тук. Ето сега в момента нашето служебно правителство е на власт, това, което искахме. 11 месеца, макар и бавно, макар и по един друг мъчителен сценарий се сбъдна. Имаме служебен кабинет. Ами елате и го подкрепете! Това е вашия служебен кабинет. Той не е политически служебен кабинет. Има нужда в момента от вас, защото виждате какво се случва. Водещи началници на служби излизат по 3-4 месеца в отпуск. Тате 2 месеца е мандата на този служебен кабинет. Това не е ли саботаж от службите спрямо служебния кабинет на Радев? Какво друго може да се... Какво повече искате от това? Доказателства! Ако това не застрашава националната сигурност, когато началниците на службите абдикират, изчезват по всякакъв начин от сцената, службите не работят. Това ли искаме? Да провалиме служебния кабинет? Призовавам ви, стига сте ни гледали, ето тук поне в момента има камери. За разлика от времето, в когато нямаше нито една камера. Нито една камера, за да не може хората по-скоро да знаят, че протеста продължи. И зимата, всеки ден, хората бяха на улицата, но нямаше една медия, която да го отрази. Ето в момента тук се снима. Не знам откъде са медиите, съжалявам, малко закъснях. Но тези, които гледат, ако искате промяна, ако искате тази крехка победа, която беше постигната на 4 април, тази победа на протеста, не на някой друг, защото ако не беше протеста, резултатите на 4 април щяха да са съвсем различни. Това има ли някой, който да се съмнява? И ние нямаме право сега, когато вече имаме завоювана някаква победа, а именно правителство без Борисов, ние нямаме право да отстъпваме, нямаме право да проваляме този кабинет. Защото не само с действия, и с бездействия се причиняват щети, такива, които може да костват бъдещето на България. Затова последно, което ще кажа, ако искате бъдеще за България, излизайте по улицата, защото този служебен кабинет има нужда от вашата подкрепа. И пак призовавам всички политици. Ева!
Ела го снимете по-настановчик! Постановчик! Полицейски постановчик! Кажете да видим! Къде ще се успите с това? Какво ще кажа? Мали това бакуга! Ще му обръща внимание! Кажете ли бакуга? Ма къде ще е тук, бе? Къде ще се обръща? Ето си си шерица! Ама не да говорите, на бе му говорите! Човека приказа и сказа си не! Кажете ли бакуга? Кажете ли бакуга? Ето ви! Кво е това? Вие сте граждан като нас, кажете си! Кажете си! Кажете си! Кажете си! Протестираме! Колите не са важни! България е важна! България! Спокойно! Ние сме българи другите! България е важна! Не сте българи, къде сте? Къде сте, къде сте българи? Що трябва всички да са от тази страна? От коя страна? На мафията ми! Ходи от другата страна! Ето там! Зад решетките ти! Харесва ли в България онова, което се случва? Харесва ли? Кое ви харесва? Харесва ли? Проститутки не имам 48 лева, имам за... пенсия. Точно лекарствата са ми харесват. Вие какво предлагате? Че родителите ни са възрастни и имат зима по 200 лева. Това е срамно. Добре, вие кажете. Ние изглеждаме прекрасно. Имаме различен мислене. Искаме само да попитаме. Чак, чак. Не мърде. Това не е верно! Колко телевизии прекъсваха предаването да излучат протокол? Аз изобщо не ви се нахвърлям. Какво предлагате? Кажете ни какво ни предлагате? Това няма избори! Избори за това няма! Информацията вътре няма избори! Вземе, че властта, ако хората се предлагаме да се събърнем, или се продължим за това. Не искате да се вземат места, но взимам за друго! Нямаме работа с провокатори! Ей, хора! Запирайте се от кола и гледайте и мислете да сме ефективни! Не се занимавайте с глупости! Тук сме заради всички българи! Аз не казвам никога и не сме дошли тук да правим шоу! Искаме да излезе истината за този криминален преход! Искаме онези, които бяха над закона и извършват престъпления, да бъдат наказани, нищо друго не искаме! Това искаме! Аз съм от вас, защото и вас не има нужда от бъдеще! Аз не съм дошъл тук, защото нямам пари или защото нямам. Аз съм дошъл заради хората. Ама ние не ви искаме. Ама като не искате, не стойте при нас, отидете някъде другаде. А искате да кажете, че вие сте България, а ние какви сме? Ама вие отидете някъде другаде, но направете нещо друго. 70% от иска промяна. А защо не е с вас? Ами защо с нас? Никой не е вас. Не ви значи нещо, което са по вашето политика. Ами добре, според вас е така, според нас не е така. Когато проблема не мога да разбера. Проблема е, че в момента... Ами в момента... А ти защо си сам? Чакаме, ние сме 100 човека тук. Дори 50 човека сме, ти си дошъл сам. Доведи 51 и си тръгваме. Довиждаме. Не, искам си кош. Беше изривена колата на прокурора Джовани Фалконе. Няколко месеца по-късно убиха и... Много добре му го рече. Какво? Много добре му го каза. Емит. Както и да е, заедно с детето ми жената ми. Бил съм там и съм го виждал. Надявам се, един ден в България да имаме прокурор как, такъв, какъвто беше Джовани Фалконе, който казва едно нещо. Страхливите умират всеки ден. Смелия само веднъж. Господа полицаи, моля ви, вземете мерки и отстранете хората, които провокират протеста. Защото преди две седмици точно вие пробрахте един от нашия протест, който случайно беше попаднал от другата страна.
на антипротеста на ГЕРБ. Отстранете го този човек, където да гледате за скръстите. А ние си продължихме. Има ли някой от вас началник, който да вземе мерки? Няма, така ли? О, министър ви говори! Приятели, ето това ви казва само едно. Бойко Борисов го няма официално, но иначе там долу, в сенките, управлението продължава да бъде в него ръце. И тези тук са доказателство за това, защото тази задача е да оцелеят, докато свърши мандата на служебния кабинет. Ето това чакат всички. Всички структури на ГЕРБ от ръководството на Бойко Борисов. И ако някой си мисли, че властта е земата, много се лъже. Властта продължава да е в ръцете на ГЕРБ, на мафията, на шайката на Бойко Борисов. И това всичко, което се случва тук, е доказателство. И хората все още се страхуват да излезнат. Не е друга причината. Една от големите причини в момента тук, да не е пълен площада от единия край до другия, е страха на тупан 12 години. Ето това в момента, което се случва, е същото. Полицията гледа как един човек се вклинява в протеста, почва разговори и те стоят и догледат. Какво е по-голямо доказателство и от това? Мафията вън! Казах в началото, че победата е 20%. Всички власти са в ръцете на мафията и на Бойко Борисов. Чета и тук, много, всичко, и полицията, и всичките организации са в техни ръце. Затова не се радвайте. Това е заблуда, че са правили. Казвате, това служебно правителство. Къде е тук да дойде с народа? Къде е Драшко? Къде е премиера да дойде? Тук е клетва да дойде. Рашков да дойде, извинявам се. Ако не дойде до половин час, да си пише оставката. И президента да дойде с самолета. В този случай той ще бъде свален. Байо, али не да бъркаш имената. Първо, защото хората се объркаха, но кого искаш оставката? А злъка, злъка, ще не сме малко вечам на Рачков, чакаме за... Ето е Рачков, ето го при Магиновка. Приятели, ситуацията, в която се намира държавата, наистина никак не е розова. Ако някой се пита тези хора на площада какво продължават да правят, не са ли доволни от това, което постигнаха на 4 април? Ще го повторя. Запомнете, не сме доволни. Не сме доволни. И ще повторя защо. Защото във всички структури, във всички институции, работещи в държавата, кадрите на мафията продължават да стоят на най-високите постове. И вие виждате, когато един министър на вътрешните работи се опитва да промени нещата, какъв отпор получава. Това ще продължи през целия мандат на служебния кабинет. Гарантирам ви го. Защото нещо, което е изграждано 12 години, не може да бъде унищожено за 2 дена, 2 месеца. Толкова е времето, с което разполага този служебен кабинет. И ако вие искате наистина промяната да може да бъде завършена, всичко зависи от вас. Не възлагайте някакви, кой знае какви огромни надежди в този служебен кабинет. Не защото няма да го иска. Няма да има физическото време и възможност да направи най-важните и най-големите промени. Ако вие не бъдете тук с нас, ако вие не идвате всеки четвъртък, там където се събира, преминали е през протест в Агора, гражданско общество, идвайте там поне да обсъждаме нещата, ако е страх да дойдете тук, на площада в момента, където сме. Но отръскайте се от този страх. Разберете! Бъдещето на България се решава в момента! Не чакайте изборите на 11 юни!
Не ги чакайте чак, защото виждате едни избори, които елиминираха ГЕРБ от властта. Приключиха с това. Реалната власт е в тях. Браво! Браво! И пак да напомня, няма да мръднем от тук. Точно така, браво! Докато вице-премиера и министър на вътрешните работи Бойко Рашков не дойде при нас. Исканията са точно ясно отправени към президентската институция, към Министерски съвет, т.е. правителството и конкретно към министъра на вътрешните работи. Искаме тази информация, която е налична, да стане достояние на българския народ. Искаме да започне наказателно производство срещу всеки един, за който има достатъчно данни за престъпление. Един път живеем и ще го живеем като истински достойни хора. Няма да клякаме. Ако те не това, ние ще влезем сами. Оградата няма да изпре. И пак призовавам всички тези политически представители на промяната. Трябва вече да са тук. Ако ви е страх от компроматите във вас, всички политически представители на промяната трябва да са тук. Ние сме тук и няма да мръднем. Искаме истината за криминалния преход в България. Защото искаме да оставим България на нашите деца да живеят достойно. Не знам дали ви направи впечатление, но откакто сме тук, понеже вътре има климатизация и доста от климатици, отвориха се все пак и немалко прозорци. Там ни чуват. И понеже става ясно дали беше за вътрешна сигурност в МВР, или за тук, или за ДАР, Държавната агенция разузнаване, не мога в момента да ви кажа точно, но стана публично известно, че доказателства за подслушванията се заличават поради наводнение. Интересно, че някои излезнаха в неплатени отпуски, другаде стават наводнения, някои са в болнични, както се разболя Борисов, докато беше още премиер в оставка, разболяха се и други. Има една много важна работа и тези вътре трябва да го осмислят. От огромно значение, ако някой от тях изобщо има достоинство и е служител на онова, в което се е клел, в името от и за народа, нека да бъде тук долу, и аз съм абсолютно убеден, че дори да бъде уволнен, това няма нищо страшно. Казва ли го човек, който го е преживял. Няма нищо страшно в тази работа да бъдеш гонен. Има кой, ако сте достойни, да ви върне на работа. Затова, понеже, както каза и господин Стоянов, за да няма пък и време, защото технологически безспорно това, което има в момента като мандат до изборите, служебен кабинет е кратък, изборите са насрочени и за да могат да бъдат проведени честни демократични избори, е необходима промяна. Съжалявам, че за малко ще ви прекъсна, докато си говорите помежду си, само за мъничко. Но е от огромно значение, за да се пести и време. Малко ще ви помоля, тъй като явно сме забравили какво означава да сме и на протест, всички заедно и да започнем да викаме «Указ днес! Указ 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 днес! Понеже и госпожата бърза не може да стигне с градския транспорт от точка А до точка Б и сега българската държава се е винаги някъде след точка А, ние също искаме да се придвижим на някъде, госпожо, и не само за дне рамките на днешния ден, и искаме указ за освобождаване на председателя на Държавната агенция Национална сигурност. Указа го искаме днес. Указът може да бъде подписан от Бруксел, може да бъде подписан от където и да било, където и да се намира държавна глава, указът може да го подпише. Ние и на снимка ще се доверим на указа. Чакаме указ днес. Указ на държавна глава Румен Радев като президент на републиката. Днес, първия работен ден след три почивни дни, в които тези не са почивали. Тези тук не са почивали. Продължавали са да слушат, кой знае кого и как.
Искаме указ не за освобождаване веднага на председателя на Държавна агенция национална сигурност. Днес искаме указ от президента Радев. Пълно разсекретяване на всичкото сега, което е записано и разбрано в тази държава. Не ме интересува кога засяга. Не ме интересува какво ще излезе. Пълно разсекретяване. Това, което показваме, че ще добавя да е пълно разсекретяване, както каза господин Миленов. След като се проучат специалните разузнавателни средства, се търси това, което е престъпно, а не онова, което може да служи за кошмар на абсолютно всички български граждани, защото няма да дойде никой. А че изказаха преди два дена, че имало наводнение и всичко е затрито. Утре ще кажеш, че е изгоряло. Не ме интересува. Не се връзваме на глупости. Отче, прости. Всичко унищожават. Ти си добронамерен. Добре, никакъв не е проблем. Пълно разсекретяване на всичко, което в момента е в ДАНС. И то сега веднага. Цялото служебно правителство трябва да е тук. За всички министри, защото ние тук няма да бъдем. Няма да бъдем. Така не бъдем ще бъдем. Така ме политиците, които са на промяната. Носители на промяната. Ако не дойдат тук, значи са фалшива промяна. Всички да бъдем. Чакаме ги тази вечер. Тук трябва да са всички политици на промяната. Сега. Да, ние сме тук. Скачам, след малко скачам! Да! Много правилно казвам! След малко слизаме! Чакаме ги тук на момента! Къде са ние изглазвам от играбето? Да, но не бива и ние да правим циркове, защото все пак според върховенството на правилата. Дойдохме да вършим работа! Е, тук сме! И вътре беше написано влизане! Точно така! Не отстъпва от това! Никой не отстъпва от това, единственото което е, че ще трябва да бъде по един. Ако никой не дойде, аз влизам! Нека ме опишат терористка, нека ме затворят. Вие не сте сама. Вие не сте сама и го знаете. По-добре, от всеки един, който ви върне за първи. Нека бъдем заедно. Не се забравя, че очакваме министър Бойко Рашков тук. И вместо да се подпираме на колите, нека да вземе някакво отношение по въпроса. Провокаторите. Също така да се знае, че се очаква да дойдат и представители на така заявилите за политически партии на протест. Докато протестите нашите специално продължават много от тогава и не видяхме политическата воля дори да ни извикат, за да чуят какво искат. Още от март месец миналата година искаме оставката на Борисов. Тогава не бяхме подкрепени с никой, след което излезе цялото общество, възможно още един акт на прокуратурата. Излезе на улицата и ние отново бяхме там. Не сме изобщо спирали да бъдем там. На 116-я ден медиите се изпокриха, когато отровното трио каза, че прекратява протестите. Тези, които през цялото време говориха, че няма да се борят за постове, са мафията. През задния вход. Искам да попитам, не знаеш ли прекъсвам, искам да кажеш на хората, които ще ни вият, тъй като това вие се монтира. Къде са партиите на протеста? Къде е Сани Трифонов? Къде е БСП? Къде са хората, които искаха да разследваме 12-те години управление на ГЕРБ, да изнесем тези мръсни тайни? Къде са те? Какво ще кажеш? Точно за мръсните тайни ние сме тук, защото и ГЕРБ казаха, като ще се разсъхнява, ще се разсъхнява всичко. Ние сме за. Значи ние в момента подкрепяме ГЕРБ и наистина искаме всичко да бъде разсекретено, за да не излезе, че не само ГЕРБ са с изцапани ръце и да не излезе така, че се подготвя една подмяна, а не подмяна. И ние искаме наистина да се случи промяната. Докато няма арести, разследване, тук информацията да излезе цялата, тази информация, с която държат политици и икономически лица в подчинение, на които е в контакт. И ние знаеме, че толкова години се
сменя едно правителство с друго, за да продължи грабежа на България, който така явно е замислен още преди 30 години. Та ние сме на дъното вече. Искам да кажеш, Нели, тъка тук видяхме представите на нова телевизия, които така и не пожелаха да отговорят защо прекъснаха онзи ден тяхната програма, за да покажат брифинга на ГЕРБ. Искам да кажеш, какво ще кажеш, ако те ви етап представите на медиите, какво ще кажеш за медиите? Защо ги няма? Къде е БНТ? Къде е БТВ? Къде са останалите телевизии? Защо не дават трибуна на вас да кажете това, което наистина искате да кажете? Къде бяха на 20 март, когато имаше протест по ТДК? Аз нямаше да се опитам.